Здравейте, приятели! Вие отново сте с канала Милора 16 and her LRNT Михай Супер Видос и сега ще ви покажа моите тетрадки, любимите ми тетрадки и така да започвам и да знаете, ще направя клип да ви покажа няколко снимки с Карина и стари нейни снимки, да видите каква е грозна и смешна и наивището клипа ще покажа, ще ви се опаша какво ще правят и какво ще са направили които неща, които се сещам и така всъщност да започваме с истинската тема на сегашния клип, която е именно моите тетрадки. Така, нека да започваме. 1, 2, 3. Така, това е първата тетрадка, която си намерих. Тя е тук, съм залепила от Calvant такова етикетче, просто там от кантара на зеленчуците, плодовете, понеже си играх малко, сигурно съм си играла, като си носих тетрадката, просто бях се връщала от гости, бяхме до Calvant и така. И тази тетрадка, да ви кажа само предварително, преди да започна в клипа с тетрадките, че те са разбишкани, малко скъсани, не са прилични за като за пред камера, но аз просто искам да ви ги покажа, понеже много ми харесват, много ме кефят. То е така, тук е с едно момиче със сърце, където е така прави във въздуха. Едно сърце над ръката има и диско пише, има сърца. Ето, както виждате, аз тук малко съм оцветявала. С син химикал съм си играла просто. И това са останалите такива тетрадчици. Аз най-много харесвам тази и тази. И всичките ги харесвам, не мога да ви кажа точно коя ми е любима. Само тази ми е най-нелюбима, точно която я имам и така. Най-ма кеф е и до тази всъщност. Да. И тази е доста хубава. Та така. И това беше от тази тетрадка. Вътре не мога да ви отворя, защото пише много лични неща и така нататък. Сега ви го отворих да го видите просто така, но надявам се не видяхте какво пише и така. Вътре няма да ви отворя, защото са лични работи и неща. Тук пише Disco Lady. Не, че ми е тайни дневник, но си пиша тайни неща, разкази и такива работи. Disco Lady пише, както виждате, и както знаете, много обичам да плагиатствам и затова вътре пише такива подобни работи. Извинете, ако учетете наобратно. Но да знаете, пише Disco. Ето. Disco Lady. Така. Продължаваме. Това е другата тетрадка с Мери Кони. Ето ги. С разни рибки на корицата. И ето тук има палатка отзад. Както виждате, рекичка, която е така, като се разтвори, една голяма картинка заедно с корицата и задната корица, предната корица и задната корица. Тук има да си напишете името и подобни работи, ако ви е за училище или да знаете просто за къде ви. Както и тук има, съм го покрила с етикета от Калфанда. И така, тук има една костенурка, един пейзаж, красива картинка и така. И с полянка, така. Така, както ви казах, не мога да ви го отворя цялото, защото пише лични работи. Надявам се ви пак да не ги виждате. Така. Следващата. Тази от работата на баща ми. Той ми носи много такива тефтерчета. Аз съм и много удобно ги обладвам, като за разказите ми. Ето, като виждате, блестящи химикали пишат, но виждате, че е блестящо. То не се вижда, че е блестящо. Но да не виждате все пак много какво пише. Малко да прочетете, няма никакъв проблем. Важното е не всичко да прочетете. И така, мече ме срам. Просто ме е гадно да... Просто са тайни нещата, нали? Тайни разкази. Няма да е много добре да ги видите. Така, продължаваме. Това тефтерче с 4 тикчета от най-предното до най-задното, както виждате. Пише, че от... Тук някъде пише, че от 2014 година, но не мога да намеря точно къде. Ето тук го пише, но много съм тъпа, не го забелязах в началото. Ето, как, ако вижда, се забелязва или наобратно е. Не мога точно да ви кажа. Пише 23 април 2014 пише, че... Ето го. Ето, видяхте ли нещо? Пак е наобратно, значи. Много съжалявам за така. Продължаваме. Това е тетрадката с лични работи. Тук има във време на време такива три червенки.
Лищата, така нещата, хартияни, бели, така продължаваме. И това е една от моите любими стари тетрадчици, която е с три момичета и от Джъмбо и пак не е много приличен вид, както ви казах. Тя ми е от преди от 10 годишна, сега съм на 13, април правя 14 и така. Ето, грозно съм писала разкази, ти си знам много добре. Ето, отзад пък е това, ето това момиче, е това момиче дам. Е отзад с разни нейни дрешки, много е красива. С чантички, с очила, много готино и с разни дрешки отзад гардероба. И тук има три чантички с трите момичета и грозните надписи писани. А тетрадката е тюркуаза, не е много готина. Една от любимите ми е така, пак пиша лични разкази, както естествено за всяка моя тетрадка. Та така, за училище не са ми много готини, по-обикновени са, отколкото за разкази моите и тайните ми дневници, които неща пише и за тайните ми дневници, които трябва, и неща, които са тайни за мен, пише и тайни разкази в тези тетрадки, затова не мога да ви отворя и да ви прочета малко. Та така, продължаваме да не губим времето на клипа повече. Тетрадка с момче с скейтборд. Ето, отзад пък са три. Пише Кевин. И тук, но необратно се чете, не мога да разбера защо и пак тайни работи, не мога да ви покажа всичко в него, така продължаваме. Тази тетрадка е празна, не знам за училище ли ще ми е или за разкази пак и тайни левицата, като повечето ми свършиха, но просто си я намерих в стаята и се чуда за какво да ми е. За така, понеже нали си правих стаята, това пак се разхвърлила малко, но беше много по-разхвърлено, правих си и си намерих много неща, както и тези три чипа на от Kaufland, на ето от Kaufland са на SpongeBob, ги намерих разбъркани. Ето и този. Зелен с Патрик. Син с този, забравих му името, лошия. И пак с Патрик, но син на Оготин. Бяха на три различни места в разхвърлята на места и намерих тази тетрадка с такова цвете. Извинете ме, че спрях, но баща ми влезе, това с маргаритки, едната с лупа, през лупа се гледа и така на три различни места си намерих чиповете от Kaufland на SpongeBob в стаята ми, където беше много по-разбишкана от сегатата. Така да продължаваме, е така отглежда отзад и пак има някакво момче. Някакъв дневник черен такъв от 2004, но много не се забелязва и тук някъде пише 2004, но може да не го виждате. Много съжалявам, ако не го виждате. Пише 2004, че Либра пише. Аз съм родена между другото 2004, да. Така продължаваме, сега да сложа телефон. Тази, ще да сложа този дневник вместо телефона ми на това на да го подпра и така пак лични работи, разбира се. Това пък ми е едно много скъсано, както и казах, повечето са в ужасен вид, старо ми е, пак с лични глупости, поне за майка ми са глупости и така с пеперотки много готи до тези, че имам и по-малки екземпляри, по-приличен, познат бил. Преди 3 години правих клип на моята преди 2 години, извинете, 2015 някъде беше, като бях много голяма фенка на Лоли Рок и правих дневниче на Лоли Рок и ето. Може да си го спомнят, ако ми следите канала от тогава още, ако са ми гледали стари клипове. Ето, старото ми дневниче на Лоли Рок, вече към което не си ползвам, но пак е много красиво, готинко и това е по-голям екземпляр с тайни работи. А пък ето, това ми е дневничето, маничкото, което не знам аз вече за какво да го използвам. Може да си продължа с нещо вече, което си падам по нещо друго. Така. Тефтерче на град Сливен, табор пише. И вътре още аз всъщност аз пък нищо не пиша, маничко и нещо, маничко пак съм си писала. Още тетрадки пак, вътре има лищата, лични работи, разбира се. Такава тетрадка пише 2014 тук. На Барби и отзад пише Pinky Soul is in Fashion и пак имам разни тайни писани. И на My Little Pony с Rainbow Dash, с Pinky Pie и с Искрица. И ето пак не е в много приятен вид. Ето това са Искрица, Съмежливка и тази Pinky Pie. Тези двете са ми едни от любимите, както и
Коя ми беше? А, да, Apple Jack преди ми беше, но беше ми е Rainbow Dash заедно с тези, тези двете, да, така, със сърцето. Знам, че вече съм голяма за такива работи, но аз си ги харесвам и ще продължа доколкото искам годишно. Хич не ми пука, че някой ще ми прави забележки и така. Ще другите на моята възраст колекционират такива работи. Аз си играя още с тях и ги харесвам. Гледам детски филмчета и ми мога решение си все пак. Имам разни големи тетрадки, по-поскъсанки, пак пише мои тайни работи. Един момент. Тук на едно място бях писал най-хубаво, да, тук съм писал най-хубаво от всички ми тетрадки за училище и дневници тайни с разкази, какво ли не още. Също за Коледа ми подариха, не за Коледа, за след нова година всъщност. Това е Емораут, Маншон, Полубовка и Мъхиста брада. Една книга, която още не съм я започнала, защото чета други две много мои любими книги, в смисъл много ми харесват, които получих подарката за нова година, ето ги тях. Това е между другото тази книга, нали, която преди малко ви казах, баща ми е донесъл от неговата работа сега и двете мои любими, които бяха подарката на нова година. И ето ги тях! Та така, едната съм я започнала и съм на... Не съм си сложила отбелезвач, но съм някъде до тук. Не, не, не. Аз толкова обичам, че чета по-много от нея и съм до къде, до някъде тук. Да. Хитърци, кърци, го четох, дяволски чира. А, ето, имам отбелезвач всъщност. Едно лищенце с задачки, които съм спрятала отделно. Но отделили си Ромах и царска дъщеря, все още не съм го чела, но това са български народни приказки на Николай Райнов. Просто много ги обожавам. Ето, той живее от 1889 до 1954 година и тук пише неща за него. Ето, не се вижда много, но както и да е. А тук пише за Любен Зидаров. И така, това са български приказки на Николай Райнов. Пък това са приказки от цял свят на Николай Райнов. Ето да ги видите отзад тези двете книги. Пише поредица световна класика за деца, издателство Захари Стоянов. И тук същото би трябвало да пише. Да, пише го по 15 лева, са по дълхата ми бяха. И да, така, още не съм започнала тази книга да я чета. Тук пак пише за Николай Райнов, само че в синьо. А тук за Любен Зидаров, 1923. То пише еднакви неща и на двете книги, просто са в различни цветове и са различни приказките отвътре. Иначе за двамата писатели, от коя е издателството и нататък, пише еднакви, съвсем еднакви нещата. Така. И последните неща, които ще ви покажа, са две книги за модели. Ето ги и тях. Е, това ми е най-старата книга за модели. Ще виждате и тук ми е тази пълнота, която давна вече не рисувам в нея, защото ми вече не харесва много рисуването на модели. Пак ще се запаля сигурно. Аз от две години някъде не рисувам с нея, откакто я получих. Тоест, а тази ми е от 3-4 години някъде. Да, но всъщност от 2015 ми, значи 3 години. 3 години вече ми е. Тази ми е от 2, от края на 2015-2016. Тази е по-смачка и по-стара, тази е по-гладка и по-новичка, понеже най-много, най-малко е ползвана, но тази е ползвана преди да ми купат тази, защото много исках тази, но нямах друго освен тази, затова много рисувах в нея. Имам и от малка други по-скъси, но съм ги загубила отдавна. И последното нещо е едно тефтерче на брат, което много съм го надраскала. То ми е от младост, от баба ми и дядо ми, дядо ми лека му пръст. Почина, но там някъде години преди да почине, ми беше подарил това тефтерче. Аз от малка го гледах и мислех, че ми го дадат. Те ми го дадат от младост, където живее баба ми. Всъщност Лил брат пише, той е на брат, пише Айлан и тази не я знам. Прилича ми Николало и малко, но е с кафяви очи, руса коса, много готина. Но съм ми надраскала много смешно лицето, преди че не съм толкова малка. И тук пише разни неща, мои пак тайни дневници и разни пароли за Фейсбук, но няма да, никога няма да отворя да видите паролите, никога. Та така. Да, и това е тефтерчето. Да. И това беше от мен. Гледайте и другите ми клипове, харесвайте, коментирайте и се абонирайте. И за канала ми последвайте долу Фейсбука ми, Инстаграма ми и Мюзикали. Долу си го пиша как се казва винаги. Линк има към Фейсбука ми. Та така. Довиждане! Обичам ви!